И сега включваме сътрудникът от Института по сътрудничество да ни каже какво мисли той за външния министър на България. Надито, хубавото Нади Нейнски. Да. За външен министър, много външен. Много външен. Е избрана Надежда Нейнски, дългогодишен дипломат. Тя не е завършила дипломация, бе. Тя беше чисто политическо, партийно, селисарско назначение. Тя иначе била преводачка, момата. Изобщо не е била никакъв дипломат. Дипломат е бил Велизар Енчев. Дипломати имаме други хора, които са били истински кадрови дипломати. Дипломати от кариерата. Тя е била преводачка. Преводачка и селисарка. Това е всичко и после стана гаражната натка. Имаше така, деца вика, добър външен вид 90 години на 20 век. Дигаха се ръцете с Иван Костов за снимки. Нищо друго не казвам, нали? Кажете ли, нали се упражняваше там Надето да прави кавали дудуци в гаража. Дудуци да прави. Нищо друго не казвам, нали? И се упражняваше да говори обичайните клишета, колониалните, либералните, демократичните, американските. И после беше посланик в Турция, където нищо читаво, нищо добро не направи. За България имам предвид. Сега за кой какво е правила, тя си знае. Тя си знае. Нали викаха Нади свирката. Кавали дудуци да прави. Надежда Нейнски. Гражданата натка. С опит в евроатлантическата интеграция. Боже Господи. Това вече така ли му казват? Опит в евроинтеграция. На 2 декември 2000 година Надежда, тогава с фамилия Михайлова, плаха от щастие, че е постигната мечтата на българите да пътуват свободно без визи. Аз помня едни други ревлювци с едни трабанти, с една буйна кадрава коса, дето разкарваше шефа на НАТО Манфред Вернер, мисля, че се казваше, или Вернер, из София с трабанта си и мечтата за НАТО. Монката паси, Сулейман паси. Докато тя е министър на външните работи от 21 май 1997 до 24 юли 2001 година, правителството на Иван Костов е подадена официалната молба на България за членство в НАТО. С това трябва да се гордем, какво? 1997 година и започва преговори за присъединяване към Европейския съюз. И с това ли трябва да се гордем? Къде бяха референдумите? Нямаше такива. И те и сега не дават да има, пък тогава изобщо даже не ги споменаваха. Така е. Няколко мандата е била депутат в Народното събрание, напълнител на правилната, естествено, част, селисарската, а периода 2009-2014 година е член на Европейския парламент, хранена длъжност, така загладила косъма, финансовия косъм. Тя иначе не е много, нали? Финансовия косъм. Иначе да, избрана с листата на синята коалиция СЛС. В Европейския парламент е част от групата за европейска на ЕНП. Но какво да очакваш? От 2015 до 2021 посланник на страната ни в Турция по време на правителството на Бойко Борисов. Да. Родена е 62 година 9 август, учи в 127 СОЛ Софийско общо образователно училище Иван Денкогул, завършва испанския профил на 9-та френска езикова гимназия Алфонс Дюле Мартен и българска филология в Софийския университет Свети Климент Охридски. Българска филология. Къде видяхте дипломацията? През 85 година до настъпването на демократичните промени работи като, казах ли ви, преводач на испанска поезия, английска литература и журналист на свободна практика. Що би завършила френската гимназия, добре се е ориентирала за свободната практика. Френската. Тя е сред активните фигури на Съюза на демократичните сили, по-скоро сред активните фотографии. От създаването му през 90 години, тогава е сочен за красивото му лице. Няма да спорим с красотата, когато е била, е била. В случай, че е била. Това е въпрос на вкус, деца се казва. 2002 година е избрана за председател на Съюза за демократичните сили, като взема поста до 2005 година. И сега тя ще ни става министър на външните работи. Един важен въпрос. Сега, когато става ясно, че ще бият Иран, сега, когато запушиха и спряха летище София, когато се изсипаха всички тия летящите танкери, без да има обсъждане в парламента, без да има разрешение от министра на отбраната, без да е обсъждано какво става с българите, които са на територията на Иран. Имат много такива. Иран се отнасят крайно приятелски към нас, като към хора, като държава, като българи, като народ. Всички българи, които са били в Иран, казват отношението на иранците към нас, като разберат, че сме от България, е много добро. Много добро. И сега тия хора от тук ще получават, нали? Забележете, че Натка не знам дали се е събудила, дали знае какво става в София, в летището има преди за запушването и за всички тези дивоти и за използването на гражданското летище за военни небългарски цели от небългарски военни самолети, които отиват натам и то в голямо количество. Та, Натка, аз не знам, тя в течение ли е? Тя смята ли да излезе да каже нещо? Смята ли да се загрижи, както всеки един дипломат, за българските граждани, които са по трасето извън България, там да ги предупреди, връщайте се, ще има патакюта, лоша работа, или поне да питаме какви сте самолети, какво става тук? Как мислите, Натка, дали изобщо е повдигнала вежда или е отворила око? Имитационна работа прави Надито. Най-много някой кавал да извърти. Аз това си мисля, да, правилно си мислите, няма стана ми ясно какво си мислите. Тя Натка на друго не е способна, тя Натка. Там изненади не може да има. Там изненади изключително да има.